Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Приближи се до Господа Исуса един човек, който падна на колене пред Него и рече: Господи, помилуй се нами, поново моля го, аз на бяс и зле страда, защото често пътя пада в огън и чрез в вода, водил го при учениците, ала те не можаха да го изчерат. А Господ Исус отговори рече: О, роден, неверен и развратен, до кога ще бъда с вас, до кога ще ви търпя? Доведи ми го тук. И запрети Господ Исус на небеса, и той излезе из момчето. И то оня час оздравя. Тогава учениците пристъпиха към Господа Исуса на самия му рекла: защо не можахме ние да го изгоним? А Господ си им рече: вашето неверие, защото истина ви казвам, ако имате вяра, колкото с една зърно, ще речете на тая планина: премести се от тук там, и тя ще се премести. И нищо няма да бъде за вас невъзможно. Той пък рок не излиза освен пост и молитва. А когато се намираха в Галилея, Господ Исус им рече: Син човечески ще бъде предаден в човешки ръце и ще го убие, и на третия ден ще възкръсне.